Coraima Torres. Osvaldo Rios. И Хенри Сото в серийния филм Касандра. По романа на Делия Фиайо участват още Раул Хикес, Карменсита Падрон, Нури Флорес, Есперанса Магас, Александър Милич, Карлос Ареаса, Елена Родригес, Иван Тамайо, Лоли Санчес, Фернандо Флорес, Вероника Кортес, Хуан Франкис, Ерика Медина, Рафаел Ромеро, Сесилия Вилереал, Роберто Мол, Мими Силс, Мануел Есколано и други. Режисьор Грацио Д'Анджело. 17-ти епизод. Гледаме студено, безразлично, с презрение. Толкова ми е болно, татко. Дъще, дъще. Свърши, татко, свърши. Колко кратко продължи любовният ми блян. Ще сложа тук украшението, което ми подари Чабела. Няма кутийка и може да се загуби. Подарила ти е тази дрънкулка? Да, да. Не я е харесала. Добър ден! Нека в дома ти да има мир и благополучие. И много щастие за теб и семейството ти. Андрина? Не се казвам Андрина, госпожо. Името ми е Касандра. Какво ти каза Доринда? Че е влюбена в един господин. Пазела го в тайна, докато е имала надежди, за да не й забраня да се вижда с него. Успокой се, Доринда. Всичко е приключило. Да. Мисля, че опасността премина, защото той не я обича. Поведението на този младеж е доста... доста странно. Според Касандра, той е говорил много хубави неща. Бил е мил, внимателен. Не я обича. Момичето е било омаяно от красивите му думи. Започнало е да се надява, но е забравило, че тези господа харесват циганките, но не се влюбват в тях никога. Нещо се е случило. Да, Доринда. Тази внезапна промяна в поведението му има някаква причина, която Касандра не знае. Какво значение имат причините? Пренебрегнал я е. Чакала го е на мястото, където са се срещали, той не е отишъл. Великият Остебе е пожелал да стане така. За внучката ми е забранено да обича този мъж. Най-малко него. Защо най-малко него, Доринда? Защо? Не мога да ти кажа това.
Знай само, че Касандра никога не е трябвало да го среща, да му говори, да го гледа, да го търси, нито да ходи в къщата, където живее. Каква хубава къща имаш, сигурно си много богата. Вън, махайте се. Не се сърди, жено, ние не искаме много. Искаш ли да ти потанцувам? Вървете си или ще накарам да ви схвърлят. Да си върви, Ниерица. Почакай! Няма да си тръгна с празни ръце. Какво ти става, жено? Защо кръщиш така? Боиш ли се от нас? Циганите са добри хора. Стига, вървете си. Вървете си или ще накарам да ви изхвърлят. Вън! Ерминия, какво става? Циганките! Какво става? Нищо, скъпа. Дойдохме с намерение да ви предскажем бъдещето. Госпожата се разкръщя, сякаш сме демони. Изгони ги, Хема. Изхвърли ги от тук. Хайде. Лелю, Ерминия, нека ни гледат на ръка. Да се махат. Тези хора не заслужават нищо. Те са крадци и мошенници. Моля, Ерминия, не е нужно да ги унижаваш по такъв начин. На мен ми се струва забавно. Наистина ли познавате бъдещето? Вън. Махайте се. Не искам да ви виждам. Лелю! Махайте се. Не ви искам в дома си. Моля, Ерминия, не викай. Талисманът ми. Това е талисманът ми. Казах да ги изгониш. Не ги искам тук. Вън! Моля те. Вън! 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 Мили Боже, какво е става? Скъпа, леле ти май е луда. Моля ви, вървете си. Не знам какво е става на Ерминия, но ви моля да си вървите. Дъще, моля да извиниш госпожата за нещата, които каза. Тя е много нервна и затова е по-добре да си тръгнете. Да, какво е това? Как се озова тук? Това е Игнасио, един младеж, който живее тук. Го е намерил в планината и го донесе. Господи, извинявай. Моля ви да си вървите. Не, да пуснат кучетата, но Ярица няма да мръдне от тук. Вижте, ще ви дам пари. Чебелита, моля те, донеси чантата ми от стаята. Добре, скъпа, така ще се разберем. Защо трябва да обиждате бедните? Ние искаме само малко пари, за да се издържаме. Това е моят амулет. Моят черен камък. Той го е намерил. Игнасио го е намерил, но ако каже, че е мой, ще разберат. Но той е мой. Аз го загубих. Мой ще си го взема. Ние не сме лоши. Моля ви. Вземи. Виждаш ли? Добре. Ще ви дам... Не, това стига. Но... Нека да имате много късмет. Всичко хубаво. Довиждане. Довиждане. Кажи на леле си да не се плаши. Циганите не хапят. Ела, Касандра, хайде. Какво ви е, госпожо? Госпожо Ерминия. Русаура. Бяла сте като платно. Добре ли сте? Матиас, къде е баща ти? Не знам. Излезе. Моля те. Госпожо Ерминия, искате ли да повикам някого? Не. Да повикам лекар? Не. Вода. Дай ми малко вода. Добре, но няма да паднете, нали? Чакайте, сега ще ви донеса. Спокойно. Тя е. Не е призракът на Андрина, а дъщеря й. Жива е. Беше тук. Може би още е тук. Тя е. Ти си обещала Касандра на Ръндо. Мислиш ли, че този брак ще я направи щастлива? Тя е най-красивата жена в табора. И трябва да има най-добрата съдба. Кой може да знае каква е съдбата на един човек? Съдбата на Касандра е предопределена. Стария собственик за малко ни я съсипа, като настоя да дойдем в този град. Проклет да е, че не пожела да ме чуе. Доринда, какво общо има той с всичко това? Аз и знам, Симон. Не биваше да идваме тук.
Дано си тръгнем по-скоро. Той не е знаел нищо. Не е ясновидец. Да, защо продължавам да се оплаквам? Опасността премина. Онзи мъж е обидил внучката ми, а тя е горделива като принцеса. Доринда, често, когато има любов, гордостта престава да съществува. Какво ще правиш с терените? Ще строиш ли? Не, Неро, няма да строя и няма да ги продавам. Ще почакам цената им да се качи и тогава ще помисля сериозно какво ще правя. Имаш добър бизнес нюх. Да, справям се. Макар че не си учил много. Като малък бях доста болнав и мама не ме караше. Разбира се, имаш късмет, че си момчето на татко. Да. Въпреки че не си му син. Наистина не мога да се оплача, Раул. Разбирам се отлично с Алфонсо. Но аз направих всичко възможно да го спечеля. Справил си се отлично. Ти ще бъдеш единственият му наследник. В началото мислех, че се интересува от Луис Давид. Той не живее при нас и мислех, че му е мъчно за него. Добър ден. Добър ден. Какво искаш? Един ром. На мен ми донеси водка с портокалов сок. Разбира се, както винаги. Да, благодаря. Казвах ти, че мислех, че се интересува от Луис Давид, че му е мъчно за него, защото живее далеч от нас. Но ти успя да го заместиш. Не, просто Алфонсо е свестен човек. Щедър, великодушен, понякога дори малко наивен. Мама прави с него каквото си пожелае. Да, това го знаят всички, Игнасио. В този живот трябва да имаш късмет, а ти го имаш в излишък. Дори с жените. Слушай, какво стана с циганката? Нищо. Пропусна срещата? Да, не съм я пропуснал. Не обичам подобен род срещи. Не ме интересуват, това е. Дори от любопитство? Казаха ми, че тези жени са много страстни. Не, братле, тези жени трябва да се държат на страна, да се избягват. Аз го направих, за да избегна проблемите. Имам си достатъчно. Благодаря. Слушай, не знам как успяваш да не се влюбиш. Сериозно. Да се влюбя? Раул, аз имам по-различно схващане за любовта. Ако някога реша да се оженя, ще се целя високо. Високо. На здраве. Да пием за това. Какво е стана на онази жена, че вдигна такъв скандал? Погледна ни така, сякаш вижда Мери без смъртта. Мъжът, когато харесваш, има хубава къща. Явно са богати хора. Жалко, че него го нямаше. Да, не можах да го видя, но намерих талисмана си. Какво? Да, по телхата. Тя беше украсена, имаше много подаръци. И там беше талисманът ми, който носи от бебе. Другата госпожа отговори на въпросите ми. Каза, че Игнасио го е намерил в планината. Талисманът ми. Колко е хубав. Какво има? Защо гледаш така? Какво скри? Не те засяга. В кутията имаш още нещо. Не съм длъжна да ти обяснявам. Знам, че в града има много пари. Не вярвам, че си спечелила повече от мен. Изкарах толкова, че не ми остана време да ги преброя. Но това, което скри, струва повече. Сигурно е бижу. Да. И блести невероятно. Дай да го видя. Не, не искам. Ти имаш лоши очи. Не знам как. Било е в кутията, под талисмана. Как не го забелязах? Как?
Не разбирам. Мислиш, че ти завиждам? Не знам как да го нарека. Искаш всичко, което е мое. Това не е твое. Да, така е, но не знам как да го върна. Той е на госпожата. Изгониха ни от къщата и няма да позволят да стъпим отново там. Не знам какво да правя, не знам как да го върна. Това си е твой проблем. Щом не искаш да ми го покажеш, няма да ти помогна. Няма. Добре. По-ритмично, по-бързо. Кръстът ми, тази болка ме убива. Томас идва. Да, Марселино, купих го. Кое е? Подаръка за Касандра. Купих и парфюм. Намерих един много подходящ. Казва се «Обичам те». На френски е, но аз ще го преведа. Момче, до кога ще продължаваш? Как до кога, дон Марселино? Аз ще й се обясня. Ти си луд! Вижте, щях да забравя. Купих нещо и за вас. За мен? Да, отворете го. Да видим дали ще ви хареса. Добре, добре. Хубава е. Много е хубава. Ще си слагате вратовръзката, когато излизате с момичета. И ще изглеждате по-сериозен. С този ревматизъм! За какви момичета говориш? Виж колко е шарена. Ще стои чудесно на Николасон. Не, не, дон Марселино. Връзката е модерна. Трябва да станете модерен. Прав си. Ще си я сложа на Коледа. Боже. Дон Марселино, Рондо върна ли се? Не, не се е върнал. Прави се наважен, но аз мисля, че няма да успее да продаде конете на селяните. Циганите мислят, че те са най-хитрите, че всички останали са глупаци. Вие мислите ли, че Касандра ще ме приеме? Виж, синко, аз мисля, че тя не е влюбена в Рандо. Но Доринда така и е завъртяла главата, че малката се смята за принцеса. Тя е спонтанна, тя е мила и невинна като дете. Надменна и горделива. Избухлива и лъжлива. Истинска циганка. Истинска циганка, дон Марселино, но заслужава да бъде обичана. Съгласен съм. Затова мисля, че онзи глупак Рандо няма да я направи щастлива. Тя се нуждае от друг вид любов. Затова също съм съгласен. Това ще й дам, дон Марселино. Ще й даря тази любов. Дано да успееш, но се боя от опасността, на която ще се изложите. Няма значение. Аз ще я закрилям. Дано! Дай Боже да стане! Желая ти го от сърце, синко! Здравей, Чичо! Здравей, дъще! Какви са тези писма? Коледни картички. Да, разбира се. Къде е Ерминия? Няма я. Каза, че отива на църква. По това време? Беше много нервна. Защо? Защото две циганки влязоха в къщата. Циганки? Какво искаха? Само да знаеш.
Беше като на кино. Циганките искаха да ни предскажат бъдещето. Едната беше опасна. Говореше, протестираше и не знаехме как да я изгоним. Виж ти. Искаха пари. Накрая Хема им даде и те си тръгнаха веднага. Защо Ерминия се изнервила толкова? Не знам. Страхът ти беше доста преувеличен. Викаше да изгоним циганките, сякаш се боеше, че ще я наранят. Това е глупаво. Тези хора се опитват да изкарат по някоя пара с номерата си, но не са опасни. Не са. Е, аз отивам в клуба да поиграя шах. Когато Ерминия се върне, кажи, че съм там и ще се прибера за вечеря. Добре, Чичо. Тя сигурно се моли в църквата. Защо ме излъгахте? Защо ми казахте, че момичето умряло? Пуснете ме. Тя е красива и е досущ като майка си, копия на Андрейна. Откъде знаете? Не биваше да ме лъжете. Бях сигурна, че няма да има осложнения, но сега... Защо се върнахте? Защо дойдохте тук? Аз не исках. Противих се. Но съдбата насочи стъпките ни към този проклет град. Сигурна ли сте, че не искате още пари? Не ви ли стигна това, което ви дадох? Не искам парите ви. Никога не са ме интересували. Прегръдките ми бяха останали празни. Затова приех детето. Отгледах я с обич. Все едно носи моята кръв. Казах ви, че е мъртва, защото се боях, че може да ми я вземете. Тя не знае нищо, нали? Не. Никой не знае. Всички вярват, че е дъщеря на дъщеря ми. Отведете я. Отведете я, моля ви. Момичето не бива да остане тук. Може да ни разкрият, не разбирате ли? Все още можем да го избегнем. Моля ви. Отведете я далеч. Ще го направите ли? Обещавате ли, че ще го направите? Защо се молиш толкова горещо? Сякаш живота ти зависи от това. Тревожа се за друг човек. Ще бъде ужасно, ако съпругът ми разбере. Всичките ми усилия ще отидат на вятъра и... Синът ми, бедният ми син, няма да получи нищо. Синът ти? Да. Ще ни изгони от дома си. Ще трябва да си тръгнем. А вие ще загубите момичето, което обичате. Знам. Щом научи, че не е циганка. Ще се върне при своите. Отведете я, моля ви, отведете я далеч, далеч, за да не я видя никога повече. Здравей. Здравей. Господи, какво е по магазините? Купи ли нещо? Да, подаръци. Ще ги сложа по телхата. Сложих картички с имената на всички, за да не се объркат. Тук вече е пълно с подаръци. Колко е красива елхата. Господи! Какво? Няма я. Брошката, която Алфонсо ми подари, я няма. Каква брошка? Бижу, което беше на сестра ми, Милагрос, и което Алфонсо ми даде. Сложих я тук. Беше тук. А сега я няма. Някой я е взел. Братко!
Намерих талисмана си. Я да видя. Колко хубаво. Къде го намери? Познай. В къщата на господина от планината. Ходила си в дома му? Да. Сама? Не. Сирица. Тя ме накара. Каза, че ще отидем да предскажем бъдещето на стопаните и така ще мога да го видя и да разбера какво изпитва към мен. Толкова ли го искаше? Да. Изгарих от желание да го видя. Умирах да разбера нещо. Затова приех да тръгна сирица. Когато отидохме, видяхме една жена. Тя започна да крещи и беше изплашена, също като мъжа, който работи там. Нарече ме с друго име. Нарече ме Андрина. Андрина? Сигурно те е сбъркала с някоя друга. Как ще ме сбърка с тези дрехи? Права си. Няма я. Няма я, чебелите. Прегледах всички подаръци. Кутията я няма. Сигурна ли си, че си я сложила там? Да, напълно помня. Добре, чебелите, помня добре. Алфонсо ми даде подаръка, аз го видях. И после сложих кутията тук, между тези двете. Да. И сега я няма. А тази кутия? Тя е. Това е подаръкът, който Алфонсо даде на Арминия. Часовник. Значи е ясно. Циганките са откраднали брошката ти. Циганките? Не, не вярвам, че са го направили. Защо? Всички казват, че са крадливи. Да, но... аз предпочитам да мисля, че това не е истина. Не ги ли видя да се приближават? Не знам, чебелите, не знам. Бях много нервна, много притеснена и... макар че да. Да. Едната от тях се приближи и застана тук. Точно тук, до Елхата. Да, беше тук и аз се приближих, за да говоря с нея. Но тъй като другата викаше, аз не обърнах голямо внимание на това момиче. Бъди сигурна, че тя е крадлата. Трябва да кажем на полицията. Продължавай. Ами, госпожата викаше и ни гонеше, но Ярица влезе. И? Имаше елха. Беше окичена с лампички и украшения. А под нея имаше много кутии с подаръци. Аз се приближих и тогава видях талисмана си. Беше в една червена кутия. Как разбра, че е твоят? Има много такива. Баба ти ги продава всеки ден на жените от града. Попитах другата госпожа и тя каза, че Игнасио го е намерил в планината. Место да ми го даде, го е занесъл в дома си. Аз го взех и го закачих отново на гривната си. Да, виждам. Какво има? Имам проблем. Какъв проблем? Когато взех кутията, не видях, че в нея има бижу. Не го видях, защото беше увито в куприната. Какво е? Изглежда скъпо, нали? Нима ще позволиш да те оберат? Виж, чебелите, талисмана не ме интересува, защото няма никаква стойност. Но другото... Кое е друго? В същата кутия имаше брошка с брилянти, която ми е подари Алфонсо. Тя е семейно бижу, спомен. Господи, не ми се иска да я загубя. Затова трябва да се обадим в полицията, да задържат веднага циганките. Ето за това. Не, чебелите, моля те, почакай, чебелите. Виж, аз не желая да предизвиквам скандал и още по-малко да ги арестуват по моя вина. Не искам. Виж, защо не изпрати Матиас да ги потърси? Да, тази, която стоеше тук до елхата. Какво още кажеш? Да, идеята не е лоша. Може. Трябва да е била тя. Ако изобщо са били те. Да не губим време, Хема. Матиас?
Матиас! Чудесно, сестро. Служи го на роклята си за Коледа. Не, Глинка, не. Талисманът е мой, но това бижу не ми принадлежи и трябва да измисля начин да го върна. Носи го тук, но не знам. Не знам как да го върна. Отиди до къщата и го хвърли през прозореца. Не, Глинка. Страх ме е. А ако попадне в чужди ръце? Глинка, защо не отидеш ти да го върнеш? Аз? Никога. Щом го видят, ще решат, че съм го откраднал и ще ме вкарат в затвора. А аз не искам да влизам там. Да, прав си. Глинка, ами ако вече са разбрали, че го няма? Какво ще си помислят за мен? Дано не са разбрали. Трябва да намеря начин да го върна. Трябва да измисля нещо. Как е могла? Беше толкова красива, толкова мила, невинна. Сега си спомням, че ме попита за талисмана. Да, сигурно е била тя. Госпожица Изабел казва, че циганките са откраднали нещо. Не е трябвало да ги пускате в къщата. Госпожа Ерминия е била права, като искала да ги изгони. Матиас, моля те, отиди в цирка и потърси виновницата. Кажи й, че искам да говоря с нея и я доведи тук. Много си мълчалива, момиче. За какво мислиш? Защо не видиш в картите? Предпочитам да го видя в очите ти. Но ти ги криеш. Имам един проблем и не знам как да го реша. Кажи ми. Може би ще мога да ти помогна. Ако и кажа, ще разбера, че съм била там. В онази къща. И ще ми се скара. Ще каже, че съм търсила господина. Това е истина, но аз си обещах, че няма да го правя вече. Хайде. Чакам. Вдигнаха голям скандал. Викаха... Какво е станало? Две циганки дойдоха тук. Уж за да ни предскажат бъдещето. Леля Ерминия искаше да ги изгони, но те влязоха. Игнасио, едната от тях вдигна страхотен скандал. Искаше да им дадем пари. Не знаехме как да ги изгоним. Явно тя е трябвало да ни разсейва, за да може другата да се промъкне и да ни обере. Представяш ли си? Така ли? И какво са взели? Една кутия, която чичо Алфонсо е дал на Хема. В нея бил талисмана, помниш ли? Който си намерил в планината. Да, моля те, Чибела, той не струва нищо, няма никаква стойност. Да, но циганката не е глупава. Знаеш ли какво е имало под талисмана? Брошка с брилянти. Чичо Алфонсо я държеше в сейфа. Веднъж я видях. Да, да, знам коя е, но защо е била там? Защото чичо Алфонсо я е подарил на Хема, казах ти. Щом е така, трябва да си я върнем, Чабела. Не се безпокой, ще си я върнем. А вие какво направихте? Уведомихте ли полицията за кражбата? Ами... Не, Игнасио. Предпочетох да използвам други средства. Помолих да доведат момичето, за да говоря с нея и да я помоля да ми върне това, което е откраднала. Ако е била тя. Разбира се, че е била циганката. Предполагам, че не подозираш някой от къщата. Или мислиш, че Русаура или аз сме взели кутията? Чабела, за Бога. Никога не бих си помислила подобно нещо. Била е циганката, Игнасио. Матиас отиде да я потърси. Скоро ще я доведе. Бабо, аз... Един мъж търси циганките. Ние сме много. Коя от тях? Какво иска? Търси тези, които са били в една къща, която... Аз и ти познаваме. Къде е
Изпращат ме от дома на господарите ми да потърся една циганка, която е била там и е взела нещо. Коя от вас е? По-добре ми кажете, коя е била или ще трябва да дойдете всички. Тя беше. Какво говориш, глупачке? Моята внучка не е крадла. Съжалявам, но трябва да ме придружиш. Иначе ще стане по-лошо. Ако не дойдеш, господарите ми ще уведомят властите. Това е лъжа. Долна клевета. Тя няма да мръдне от тук. Остави го, бабо. Да, но ти... Трябва да отида. Успокой се. Мога да обясня, че не съм откраднала нищо. Хайде, ще те придружа. Леле, Ерминия дойде. Само да научи. Лелео, ако знаеш какво стана. Какво? Какво? Докато беше в църквата, разбрахме, че циганките са откраднали брошката, която Чичо Алфонсо е подарил на Хема. Не. Да, те са били тази, която е стояла до елхата. Знаех си. Знаех си, че тези жени не идват за нищо добро. Да, но не се безпокой. Матиас отиде да я потърси. Какво? Ще я доведе тук? Да. Ерминия, аз искам да я попитам, може би ще накарам да ми я върне. Аз мисля, че е по-добре да уведомим властите, мамо. Не, не, ще стане скандал. Не. Да, да, затова реших, че е по-добре да уредим проблема сами. Да върне брошката без излишен шум. Алфонсо не бива да научи за това. Ще се разстрои ужасно. Трябва да му попречим да научи. Да, така е. Аз също съм притеснена. Моля ви, аз мисля, че е по-добре да оставим нещата така. Тя няма да я върне. Нека да я задържи. Моля те, мамо, това е много ценно бижу. Да, Ерминия, това е семеен спомен. Знам, но не искам осложнения. Много съм нервна, ще ми стане зле. Успокой се, мамо, успокой се. Не се тревожи, Ерминия. Ще бъдем дискретни. Затова предпочетох циганката да дойде тук, за да се разберем. Ще видиш. Какво е станало? Не разбирам. Отведоха я. Един мъж дойде и я отведе. Защо? Какво е направила? Обвиняват я, че е откраднала нещо. Това е невъзможно. Не е вярно. Но кои са те? Не знам, не знам. Не ме питай, защото ще полудея. Огън да ги гори дано. Да клеветят внучката ми така. Трябва да направим нещо. Аз ще отида там. Трябва да защитим Касандра. Къде да отидем? Не знаем къде е. Тя знае. Тя е била с Касандра. Била е в онзи дом. Остави ме на мира. Млъквай. Трябва да ни кажеш къде е. Ти знаеш. Тя не е откраднала нищо. Търсеше талисмана си и го е намерила в онзи дом, в една кутия. Там е било и бижуто и го е взела. Искаше да го върне, но не знаеше как. Добре, добре. Да не губим време. Ярица, заведи ме при Касандра. Хайде. Никъде няма да ходя. Пусни ме. Злобарка. Ти си я накарала. Сега има нужда от теб. А ти не искаш да й помогнеш. Аз не съм взела нищо от къщата и не желая да си имам проблеми. Щом Касандра е крадла, да я накажат. Лъжа. Не е откраднала нищо. Била е без диска. Къде е бижуто сега? Тя го държеше в деколтето си и чакаше възможност, за да го върне. Проклет да е късмета ми. Защо не ми каза? Защо продължава да има тайни от баба си? Ярица, говори. Кажи къде е. Не ме питай и не ме гледай така. Какво съм направила, че да ме тормозите? И питаш. Ти си я издала. Лъжа. Да, ти я посочи. Направи го пред мен. Ярица, говори.
Пусни ме! Защо я защитаваш толкова? Каква ти е тя на теб? Моя приятелка. Щом Рандо се върне, ще му кажа какво си направила. Идва, идва, Матиас я води. Трябва да отворим. Аз съм много нервна. Ще влязат отзад. Завиха. Господи, дано Алфонсо да не дойде сега. Дано да не я види. Нещата рядко са такива, каквито изглеждат. Под една маска се крие друга. И друга. И друга. Като в безкрайна игра на криеница. Гледахте 17-ти епизод от серийния филм «Касандра». Ролите озвучиха артистите Ася Братанова, Даниела Йорданова, Лиза Шопова, Симеон Владов, Емил Емилов, Стефан Сърчиджиев-Сера, преводач Силвия Илиева, тон режисьор Стефан Дучев, режисьор на дублажа Димитър Кръстев. Entrégame tu alma, la sangre de mis venas fluye como